Здравейте, вие сте с новините в 12, аз съм Петя Кузева. Пореден протест и днес, този път обявен за 12 часов минимум на всички хора, които протестират срещу противоконституционния антинародния закон за социалните услуги. Знаете, той трябва да влезе в сила от 1 януари до година. Единствено и само партия Атака се обяви категорично за неговото отменяне в пълната му цялост. Знаете, според него, написано в много точки, много язвитски, много различни, но неправителствени организации и то повечето чужди могат да влязат в дома ви и просто да отнемат децата ви. Сега на протеста е Алена Сокочева към екипа ни там. Гаранция от двете страни. Къде е гаранцията от държавата, която трябва? Добър ден, намираме се на сградата на Народното събрание. Днес десетки и стотици протестиращи се събраха, за да изразят недоволството си от закона за скандалния закон за социалните услуги, който днес ще влезе в ресорната комисия в сградата на парламента. До мен са две от протестиращите, Даниела и Михайла. Михайла, която е и от организаторите. Става въпрос за скандалния закон за социалните услуги, с който може да дойдат и някои неправителствени организация да отнеме вашето дете. Ще чуем сега малко повече коментари от Даниела. Първо с вашата започна. Защо решихте днес да се съберете пред, на протест пред сградата на Народното събрание? Какви са вашите искания? Исканията са ни пълна отмяна на закона за социалните услуги. Аз съм се приготвила тук редица причини, поради които ние сме застанали тук. Има проблеми с този закон от гледна точка на частните доставчици, които ще предоставят услугите. Има проблеми в лицензирането, има проблеми в допълнителните наредби, които позволяват на чужди НПО-та без лиценз в България да практикуват своите услуги за период от 6 месеца всяка година. Тоест тази година 6 месеца без контрол, другата година отново 6 месеца без контрол. Има определени проблеми с финансирането на тези социални услуги. Защото с това въпрос откъде се финансират? Ами ето, нека да ви прочета закона. Така, финансират се от държавния бюджет, от общинските бюджети, от частни доставчици на социални услуги. Също така, от европейски структурни и инвестиционни фондове, европейски и международни програми и проекти, международни финансови институции, физически и юридически лица и други. Тоест, дългосрочното планиране на финансирането от държавния бюджет се осъществява само единствено на база на национална карта на социални услуги, която днес не съществува. Тя не е създадена и няма причина този закон да влиза. Също така имаме проблеми с индивидуалните оценки на потребностите. Те са изключително неправови. Тоест, индивидуална оценка на потребностите е професионално проучване на житейската ситуация и психосоциалното състояние на лицето с цел определяне на неговото емоционално и социално потребност и потребностите за развитие и реализация. Тоест, целият закон е пълен с изключително много субективни моменти, които могат да се тълкуват по най-различен начин и изключително неправомерно. Ще кажете за вносителите на този закон, за госпожа Даниела Сачева. Даниела Сачева много пъти каза, че в най-различни ситуации законът ще бъде отложен. Ние в голямата си част тук не искаме отлагане. Искаме отмяна. Защо? Защото отлагането на закона не променя нищо за нас, нито нашите справедливи искания. Закона се отлага, но ще влезе с новата си дата в същия си вид, в който е днес. Това е изключително неприемливо. Много партии, парламентарно представени партии, внесоха законопроекти, свързани с този скандален закон, само че единствено партия Атака внесе такова предложение, този закон напълно, изцяло да бъде отменен. Вие подкрепяте ли това? Абсолютно. Този закон не трябва да влиза в сила в нашата държава. Нещата ще бъдат... Ще съжаляваме жестоко всеки един от нас. Може би не директно, не веднага, не следващата година, не след 2-3 години, но в годините обществото ще свикне на този вид социални услуги, открадването на деца, безчувствеността към темата и ще станаме както голяма част от Западна Европа и скандинавските държави, където това е нещо съвсем нормално и хората се надяват, имайки 3 деца, да им вземат само едно и
да им остават другите две и да ги остават на мира. Ами тук няма да стане така. Сигурност, виждате ни, мисля, че имаме нашите искания. Днес, утре, ако трябва други ден и всеки един ден ще бъдем тук, настояваме за отлагане и няма да отстъпим. За съжаление, представителите на партия Атака в парламента са едва 6, другите са много повече ГЕРБ, мнозинството, много повече депутати имат. И ако това предложение на партия Атака не мине, какво следва от тук? Ако предложението на Атака за отмяна на закона не мине, какво следва от тук с вашите протести? Ми способни сме на най-различни неща. Може да направим съдящи стачки, може да преминем и към други действия. Към този момент нашите действия са абсолютно мирни. Ние не желаем да нападаме нашите народни представители, нито да се бунтуваме в този вид, в който вероятно някои така ни представят. Това, което искаме, е нашите справедливи искания да бъдат чути. Изключително важно за всеки един от нас. Тук има представители на над 11 групи родителски, включително и системата Ни убива, които отново, вие ги чухте, се обявиха против този закон. Госпожа Сачева през цялото време говори за хората с специфични нужди, но както се оказва, те нито са участвали в изготвянето на този закон, нито го искат. Така че... Много благодаря, Даниела. Михаил, с теб сега къде отиват всички протестиращи? Правим още една обиколка. Разходим заедно с оператора, заедно с протестиращите. Правим обиколка. Поздравяваме ги от всички страни, за да видят, че сме тук, че имаме определени искания и да могат да ни чуят от всички страни. От служебния вход, който от задната страна, отстрани, всички, навсякъде. Какви са вашите искания? Чухме от Даниела, че този закон напълно трябва да бъде отменен, подкрепя предложението на партия Атака, която единствено внесе такъв законопроект за напълна отмяна на закона, да не се допуска дори влизането му в зала, изобщо да бъде разглеждан. Законът не трябва да съществува. Кои са най-важните неща, нещата в този закон, които ви притесняват най-вече? Целият закон, още от самото заглавие, закон за социалната услуга. Социална услуга като термин е нонсенс. Трябва да е социална грижа. Услуги, които са социални, те не могат да съществуват в едно изречение. Този закон е сбъркан още от самото му име. И вътре всичко, което се съдържа, като съдържание, като идеология, като философия, е насочено към осъществяване на един перфектен бизнес план за усвояване на средства на гърба на българските родители. И нищо повече. Там се регулират паричните потоци от чий джоб, в чий ще отидат за сметка на българските деца. И това е целият закон. Това представлява преразпределение на едни средства, решавайки фалшив несъществуващ проблем между деца и родители, изкуствено противопоставяйки родителите на децата, между тях се наблъсква държавата в лицето на неправителствените организации, което пък е още един правен абсурд, и решават проблем, който не съществува. И Законът за социалните услуги регулират това решаване на несъществуващ проблем. Днес, както казах, този закон влиза в ресорната комисия, в комисията по труда и социална политика към събранието. Какво очаквате да се случи днес? Как очаквате да гласуват народните представители? Ами, те първо в комисия ще влязат всичките 4 предложения, които ще бъдат внесени пред комисията и ще бъдат разгледани. Няма да влязат всички в пленарна зала, тъй като те са различни. Едното е за отмяна тотална, две са за промяна и едно е за отлагане. Така че ние се надяваме комисията, състава на комисията да прояви разум и да поне едно от тях да мине и да бъде гласувано в пленарна зала. Просто надяваме се закона на 1 януари да влезе в сила. Това е. След това вече ще видим в зависимост от тяхното решение и благоволение как ще продължим напред. Ако това се случи, какви действия смятате да предприемете от тук нататък? Всички закони, които правим и до момента. От март месец не сме спрели нито с протестите, нито с кодирането на документите, нито с кодирането на писмата, нито с анализите. Искаме да
да видим с какво може ние като родители да бъдем полезни, за да може законът да бъде, да обслужва родителските интереси в действителност, да има, да се оказва подкрепа на семейството в действителност, да има подкрепа за децата в действителност, там където наистина има нужда. Има деца и родители и семейства, които наистина имат нужда от подкрепа, но това не са всички деца и родители и семейства. Искаме да посочим недъзите на закона, да посочим кое, къде, как може да бъде променено, за да стане този закон от полза, а не да бъде изцяло в ущърб и да бъде за сметка на нещастието на хиляди български семейства. До колко ще се смятате днес да протестирате и какво следва утре, в други ден? До вечер? До 8 часа сме тука. Утре пак. Ако трябва, в петък също. От сутринта, от 8:30, от 8 до 8. 12 часови протести. Ще направим една такава препратка с друга страна, Норвегия. Да. Там, какво мнението ви там? Това е напълно законно. Този закон, отнемането на деца е напълно законно и се случва. И в тази връзка, аз ще прочета след малко новината, която е от днес, но вашето мнение за Норвегия? Норвегия е една държава, която живее с тази политика вече около 30 години и в момента при тях има цели поколения деца, които не познават родителите си, нямат представа, баба, дядо, такива неща, те нямат родови семейни връзки. И за това нещо са минали 30 години. Барневерн, тяхната социална система, е държава в държавата. Там хората живеят в непрекъснат, постоянен, денонощен страх. Страх и стрес, дали ще дойде да им взема децата. Точно така. И не само това, дори да не им взема децата. Непрекъснатия контрол, който се осъществява от социалните служби, защяло и занещяло. Там са най-големите абсурди. Взимат и детето, защото филията е нарязана твърде на дебело. Маслото е намазано твърде на дебело. Детето има кариес. В смисъл, това са някакви невероятни причини. Там всичко, което родителят направи или не направи, е причина детето да бъде отнето. И това е напълно легално, реално. И, за съжаление, българската общност в Норвегия, между другото, там наброява над 10 000 души. Познавам човека, който отговаря за българската общност в Норвегия. Към днешна дата там има 11 случая с отнети български деца. В Норвегия днес има 11 случая на отнети български деца. Сега само ще прочета точно новина от днес, от преди минути, от преди, може би, час най-много. Страсбург осъди Норвегия за отнети деца. Полякиня и сомалийка доказаха, че социалните власти в Осло не винаги действат в интерес на децата. Тоест, точно в днешния ден, в който в България тази тема е много актуална, ще влиза в зала, по време на гласуване в ресорна комисия. Точно излиза този случай, което доказва отново колко е скандален този закон. Да, норвежците, те страдат много и между другото в края на 2018 година вече в съвета за КМОН вече минаха от страна категория А в страна категория Б. Тоест вече нямат право на глас, когато се гласуват комисии за решения, които касаят правата на децата. Те са понижени вече повече от една година. Другото, което е, септември месец излезе решение, пак една жена осъди пак в Страсбург, Норвегия, за неправомерно отнемане на децата. Съда постанови незабавно връщане на детето, реинтеграция в семейството и плащане на парична глоба в размер на не знам си какво. И знаете ли какво направи Норвегия? Барневерн каза, гледайте си работата, ние детето няма да го върнем, глобата ще си я платим, но детето остава в нашата система. И не върнаха детето, платиха си глобата, което е... това значи, че Норвегия казва, нас не ни интересува кой какво казва. Нас не ни интересува, че нас съда ни Страсбург, Върховния административен съд ни е осъдил. Ние ще си правим каквото искаме. Държавата, децата са наша собственост, което е недопустимо. И това е нещо, което отнее от 30 години там. 30 години по-късно. Ако допуснем това да стане тук, 30 години по-късно и ние ще бъдем така. А те няма представа дали ще ги има изобщо. А както чувате, уважаеми зрители, намираме се до сграда на Народното събрание, където протестиращи правят вече поредна обиколка, за да чуят народните представители, техните искани и тяхното недоволство. Както споменах за този случай в Норвегия, ние ще го покажем и в следващите емисии по телевизия Алфа. Ще помоля оператора да покаже колко много хора са дошли тук. Тази новина от преди час гласи, че Норвегия загуби две дела в Европейския съд за правата на човека, заведени от чуждестранни майки, чието деца са били отнети от социалните власти в Осло и пратени в приемни семейства за по-добри грижи.
Полекината и Сумаликата доказват, че практиката на държавата да се намесва в семействата може да противоречи на правото на личен и семейен живот, съгласно член 8 на Европейската конвенция за правата на човека. Полекината, посочена с инициалите АС, ще получи 25 000 евро за морални щети, а сумаликата Мария Абди Ибрахим не е поискала парично обезщетение. Това е новината от преди час. Съвсем нормално е да Страсбург да вземе, такова решение. Ние оставаме тук на протеста да следим исканията на хората, тяхното недоволство, техните коментари. Също така телевизия Алфа ще присъства днес на ресорната комисия към парламента. Ресорната комисия, визирам комисията по труд и социална политика, където ще се разгледа и предложението на партия Атака, закона за социалните услуги да бъде изцяло отменен, да не бъде допуснат до разглеждане в пленарна зала. Оставаме тук, а повече информации, повече включвания тук от протеста очаквайте цял ден. Оставаме с хората от протеста и в тяхна подкрепа. Очаквайте и нови включвания, както каза Алена Соколчева. Очаквайте и след 14 часа включване на живо от ресорната комисия, където ще се гледа предложението на партия Атака от Десислав Чуколов и други народни представители за пълна отмяна на закона. Същият коментира поредния протест срещу закона за социалните услуги. Припомним, че единствено партия Атака и Десислав Чуколов внесоха законопроект за отмяна на този антинароден и противоконституционен закон. Пред екипа на телевизия Алфа Чуков коментира, че сега са решаващите дни за бъдещето на този законопроект. Казвате пореден протест. Тези дни са най-важните дни по отношение на този закон. Днес в сряда в 2:15 в социалната комисия аз и колегата им Павел Шопов ще защитиме пълната отмяна на този закон. Подчертавам отмяна. Не отлагане с половин година, не отлагане с една година. Пълната отмяна на този закон, както искат ето и тези хора, както искаха хилядните шествия тук в София и в много градове на България. Важно е да кажем, че това са спонтанни протести, които не са така оглавявани от никоя партия. Това е реакция на любовта на хората към децата си най-малкото. Не най-малкото, това е най-важно. Да не забравяме, че Светия Синод на Българската православна църква също каза, че този закон трябва да бъде отменен, не отложен. И това ще защитим днес в социалната комисия. И важно е да кажем, че освен, че това е убеждение на страшно много хора, това е нашето убеждение като родители, като български граждани. А всъщност като политици, за каквито сме избрани като народни представители, а именно да представляваме народа си, точно това правим, точно това ще направим. И се надявам да успеем. Както вече споменахме, единствено и само партия Атака внесе законопроект за отмяна на закона за социалните услуги. Как ще коментирате това, че останалите, които са внесли законопроекти, са за отлагане, а някои за отлагане и допълнение към закона? Как ще коментирате тази реакция на другите? Дълга е така, колкото пак да се отложи общественото напрежение, да отихне общественото напрежение и след това дай да го приемем пак, ако се евентуално се измести от фокуса на обществото. А то не трябва да се измества. Този закон е толкова нископосано и всъщност лудски и неправилно антибългарски, антихристиянски написан, че той трябва просто да се унищожи този закон и да се направи наново. И така днес на 18 декември Комисията по труда, социалната и демографската политика разглежда внесните законопроекти, свързани с закона за социалните услуги, който трябва да влезе в сила на 1 януари 2020 година. Това бе поводът притеснени родители от различни организации и градове още рано сутринта да се съберат отново на протест пред парламента. Пред камерата на Алфа Митко Божинков, един от организаторите на протеста срещу закона за социалните услуги, разказа за причините, поради които протестиращите нестихващи от месеци продължават. Организираме протести, както казахте, борбата за против антисемейното геноцидно законодателство започна в май месец и няма да спре, докато не се изчистят абсолютно всички недоразумения, внесени гласувани потърлъци. Независимо от всичките политически игри и машинации, които не ни оставиха, за съжаление, време, в което да отреагираме, днес се надяваме днес и утре с 12-часови протести да накараме най-после народните представители да работят за суверена, за народа си, който всъщност е техен работодател.
Малко за закона да разкажете. Защо е толкова притеснителен? Проблема не е само в закона за социалните услуги. Проблема е и в закона за крила на детето. Проблема е в семейния кодекс, проблема е в наказателния кодекс. Промените в тези закони са притеснителни, защото първо и основно позволяват да се намесва държавата, и то не самата държава, не правителствени организации с определено финансови интереси в семейството. Поставят всички деца на България в риск, 100% от децата на България са в риск заради неясните определения и критерии на дете в риск. Проблема е там, че дори и да приемеме, че този закон няма да влезне като действие с пълната му сила и отнемането на деца да стане постоянно и главна цел, това е една машина за страх и натиск, която много добре създадена. Всеки може да бъде шантажиран посредством семейството му. Законът дава пълновластие на неправителствени организации, които имат първо неясни цели, второ ние съмняваме дълбоко в капацитета на служителите им, които ще правят преценки, овластява социални служби с неимоверни права. Просто това е недопустимо в едно общество, което ние се опитваме да изградиме и да живеем спокойно и да има бъдеще за децата ни. Българин се поставя на колена под страх и семейството в България е заплашено с тези закони. Ако законът за социалните услуги все пак влезе в сила от 1 януари, какви ще са вашите действия след това? Не само утре, нали, двата протеста се надявам да свършат работа и в главите на народните представители, които според мен вече страдат от липса на доверие и не могат да се наричат представители на народа. Ако не си свършат работата, протестите не продължат само утре. Протестите ще продължат до края на отстъпчил. От самите действия техни зависи и колко радикални ще бъдат за бъдеще протестите. Аз не се страхувам и съвсем открито мога да кажа, че ако те не започнат да се държат като народни избранници, това, от което уж се притесняват блокиране на митници, на това е само началото. Това ще бъде майчината миловка на народа. Припомняме, че на 6 ноември политическа партия Атака в лицето на народния представител Десислав Чуколов и няколко негови колеги от партията внесоха законопроект за отмяна на закона за социалните услуги. По думите на Чуколов, в заключителните разпоредби на закона за социалните услуги се споменават още 29 други закона, които ще бъдат променени. По този начин социалната сфера в България ще бъде изменена трайно и завинаги, смятат от партията на Волен Сидеров. Екипът на Алфа ТВ потърси за мнение и Христо Лъвчиев от БРОД, една от организациите на протеста срещу закона за социалните услуги. Това се случи още рано тази сутрин. Стотици български родители си взеха отпуска, идват от провинцията, рейсове и автомобили лични, всеки си плаща от джоба. И идваме тук и ще стоим пред парламента, докато не видим, че комисиите на парламента не ни оставят на 1 януари с закон за социални услуги и тези отвратителни антидемократични поправки в 29 други закони, които позволяват абсолютно своеволие на доставчици на социални услуги в нашите семейства, в нашето възпитание на децата, намеса в семействата, възможност за отнемане на деца, произволно отнемане на деца, по анонимни доноси. Ние не искаме да сме доносническа република, не искаме да сме демократична република. Между доносническа и демократична, след първата буква има някои разлики. Това е, което всъщност ние искаме. Не ви ли направи впечатление, че освен партия Атака, никоя друга партия не е внесла законопроект за отмяна? Само партия Атака внесе законопроект за отмяна на закона за социалните услуги. Трябва да се отмени. Поправките към другите закони, които идват от допълнителните и заключителните разпоредби на този закон, трябва да се отменят. Нещо повече, което трябва да се направи. Законът за закрила на детето е променян от години по такъв начин, че може да се използва за репресия на българските семейства. И за съжаление това се случва. До тук социалните власти и НПО-та се прицелват, предимно НПО-та от осиновителния сектор, това вече е превърнато в икономика, с ценоразписи, които се слагат на сайтовете на тези НПО-та, с които предлагат деца в чужбина,
ценоразпити са огромни. Тези хора имат право да отнемат дете по изключително произволен начин и го правят предимно в бедни семейства, в семейства в малки градчета и в малки селца в провинцията, защото по такъв начин изглежда са по-безнаказани. За сега не смеят да го правят много-много в София, но вече започнаха и в София. И така, припомняме, в основната ресорна комисия днес в 14 часа и 15 минути започва тя, Комисията по труда, социалната и демографската политика в Народното събрание. Там ще бъде разгледан законопроекта за отмяна на закона за социалните услуги, внесен от Десислав Чуколов. Очаквайте подробности. Разбрахте, още хора идват и от провинцията, за да се включат в протестите. Същите протестиращи вчера изпратиха прессъобщение до всички медии, в което се казва, че и днес и утре се обединяват и с майките на деца с увреждания от организацията Системата ни убива и с искане на оставка на заместник-председателя, прясно, вече не толкова прясно избран, на Народното събрание Валери Симонов. Очаквайте подробности и живи включвания в ефира на Алфа ТВ. 19 милиона пък и 406 761 лева е предложената прогнозна сума, отделена за улично метене. Това стана ясно вчера по време на заседание на Комисията по опазване на околна среда, земеделие и горите към Столичния общински съвет, където бе представен доклад относно план-сметка за дейностите по събиране, извозване, обезвреждане в депа или други съоръжения на битовите отпадъци и за поддържане чистотата на териториите за обществено ползване за 2020 година. По време на обсъждането лидерът на политическа партия ТАК, общински съветник в Столичния общински съвет и член на ресорната комисия Волен Сидоров, попита Йоанна Христова, заместник кметът по направление Зелена система, екология и земеползване, как е изчислена до такава точност въпросната сума. Той отчете и напредък по работата на комисията от последното заседание на САМ. Сидоров изрази скептичното си мнение относно как предложените суми са изчислени и кой е определил тези цифри. Само с гледаме да обобщя. Първо отчитам напредък от предишното заседание. Има напредък. Улиците вече ще се мият колко? 6 пъти. 6 пъти, да. Това е много. 24 пъти на бюз. И то само с 2 милиона е малко отгоре. Сега имам само един въпрос към тук уважаемите колеги, които представят доклада. За ръчно метене на улици, тротуари, алеи и прочее са предвидени 19 406 761 лева. Е, този един лев му не представя. Понеже познавам ръчното метене, това са едни служителки, знаем от ромски происход, аз с тях много често си говоря, те ме познават. И ако ме питат, добре бе, бате, този един лев, как ще го разпределим между нас? Аз какво да му отговоря? Сега, може да го правите за ирония, за шегата, но всъщност за шегата се крие моят скептичност, че предложените прогнозни суми за отделните пера по частотата са изчислени както трябва да е точно. Без да знаем, кой ги определя, всъщност кой ги продава, това са частните фирми, които стоят за поръчките, ние просто ще трябва или да одобрим една сума, или да не одобрим. И с това предлагам да минем към гласуване, защото очевидно имаме мнение и за, и против, и въздържали се. Ако желаете, можем да ви дадем информация за един лев, за цялата сума. За един лев, ми кажете само, може ли да кажете как да се сметнете сумата? Припомняме, че Сидоров от години говори за проблемите, свързани с почистването на улиците в София. Единствен той повдигна въпроса, именно, кой чисти София и за колко? И не само като общински съветник и депутат, лидерът на Атака се интересува от проблемите на столицата и е недоволствал от това, чистенето на града да се извършва от частни фирми. Така, сега от последните минути една международна новина, която обаче може да не засегне, за съжаление, твърде пряко. Ученията на НАТО в балтийските страни, Полша и акваториите на Черно и Балтийско море говорят, че Алиансът се подготвя за голям конфликт. Това съобщи началникът на генералния щаб на руската армия Валерий Герасимов пред чуждестранни военни аташета. За това информира агенцията, цитирана от българската Фокус. Военната активност се засилва в балтийските страни и Полша.
Полша, Черно и Балтийско море, а военните учения на блока се увеличават. Техните сценарии показват целенасочена подготовка на НАТО за задействане на силите му в мащабен военен конфликт, заявил в прав текст Герасимов. В същото време блокът разпространява тезата за руската военна заплаха, интерпретирайки всички действия на Русия за гарантиране на сигурността й или всякакви планирани прозрачни мерки в областта на военното строителство като заплаха за мира. В доктрината на Брюксел Русия има статут на противник, подчерта генералът. Очаквайте подробности. Земетресение с магнитуд 5,9 по скалата на Рихтер е станало край бреговете на новозеландския остров Ръл, съобщава Американската служба за геоложки проучвания. Епицентърът на Трус е на 80 км югозападно от най-големия град на острова и е на дълбочина 10 км под повърхността на океана. За сега няма съобщения за жертви или разрушения. Вицепремиерът на Руската федерация Игор Борисов по време на двустранната среща с президента на Сирия Башар Асад е обсъдил възвръщането от страна на официален Дамаск на контрола върху нефтените находища в страната. Според него ситуацията се променя към по-добро. По-рано официалният представител на руското външно министерство Мария Захарова посочи, че американските въоръжени сили присъстват в Сирия, като отделят повишено внимание на регионите с петрол в Арабската република. Освен контрола над находищата, двете страни обсъдиха възстановяване на икономиката на страната, като Борисов обеща съдействието на Москва, а също така и отделяне на хуманитарна помощ от 100 тона зърно. Доставките му ще започнат до края на тази година, обеща руският вицепремиер. Москва също така ще вложи 500 милиона долара в модернизирането на сирийското пристанище Тартус и ще помогне да се възстановят големите производствени мощности на територията на страната. Президентът на Украина Володимир Зеленски продължава политиката на своя предшественик Петро Порошенко при решаването на конфликта в Донбас. Това заяви държавният глава на Донецката република Денис Пушилин по време на брифинг. За жителите на Донбас не се променя нищо с идването на новата власт в Киев. Политиката на Порошенко, основана на пълно безразличие към съдбата на милиони хора и имаща за цел да реинтегрира обратно само територията, сега на практика се продължава от Зеленски и екипа му, каза Пушилин на съвместен брифинг с държавния глава на Луганската република Леонид Пасечник. Властите в Украина започнаха през април 2014 година военна операция срещу Луганската и Донецката народни републики, които обявиха независимост след държавния преврат в Украина през февруари 2014. По последни данни на ООН, жертвите в конфликта са около 13 000 души. Въпросът за урегулиране на ситуацията в Донбас се обсъжда включително и по време на срещите в Минск на контактната група, която от септември 2014 година прие вече три документа, регламентиращи стъпките за деескалиране на конфликта. Но и след споразуменията за примирие, престрелките между страните в конфликта продължават. В украинската столица Киев избухнаха протести и последваха сблъсъци с полицията. Пред Върховната рада се събраха около 3000 души и те се обявиха срещу приемането на закона за продажбата на земеделска земя. Демонстрантите са пръскали полицаите със сълзотворен газ и са ги поливали с зелена течност, хвърлили се срещу тях парчета арматура. Очевидци съобщават за пострадали и от двете страни. Най-малко двама полицаи са откарани в болница. Напрегната е ситуацията и в самата Рада. Депутати от фракцията Бъдкивщина на Юлия Тимошенко са блокирали президиума. Парламентаристите не правиха никакви изявления, но работата на парламента практически бе блокирана. Ето, че и зловредното влияние на така жадуваният от някои кръгове в Украина Европейски съюз продължава да диктува вредни за страната закони и практики. Такива бяха новините до този час. Още може да намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не сменяйте канала, очаквайте нови включвания пред площада пред Народното събрание. Знаете, хората за пореден ден, но в много важни дни. Днес и утре протестират срещу приемането на закона за социалните услуги. Днес същия законопроект, въпросните законопроекти за отлагане и за отмяна ще се гледат в няколко ресорни комисии. Най-основната е социалната комисия, където първо е предложението на Десислав и група народни представители от името на политическа партия Атака с единственото искане за цялостна отмяна на закона за социалните услуги, който трябва да влезе в сила от 1 януари до година. Протестиращите обещават да не се отказват. Ще бъдем отново заедно. До скоро!